Над 20 пациенти с счупена кост на петата са получили шанс за качествено възстановяване с най-новия мини-инвазивен метод, който се прилага в клиниката по ортопедия на Варненската болница Света Анна. Това е част от съвременната тенденция, която всеки хирург се опитва да борави и да изпълнява, а именно мини-инвазивна техника. В нашата клиника по ортопедия и травматология, като част от катедрата по ортопедия и травматология към Медицинския университет, разработваме в годините редица нови тенденции и техники за мини-инвазивност. Най-новия ни хит, така да го кажа, е отношението и поведението ни към фрактурите на петата. Не беше много отдавна това, което класици, травматолози и ортопеди са го казвали, че счупената пета, това е болка до живот. Преди, може би, 15 години, почитателите на хирургическото лечение на петната кост введоха в практиката редица нови като дизайн, метални плаки, винтове. Изобщо поведението от пасивно, консервативно лечение при фрактури на петата премина в другата крайност, използване на големи импланти с цел максимално точно репониране на фрагментите на петната кост. Имаме опит с тази технология и техника много голям, натрупан във времето. В катедрата по ортопедия и травматология от 2 години, следвайки докторантура на един от моите млади асистенти, разработваме техника за мини-инвазивно поведение при голям брой, разбира се, не всички, фрактури на петната кост. Инициативата е на доктор Стоян Иванов. В нашата специалност и нашата работа винаги се стремим да бъдем максимално атравматични. Това е изключително полезно за пациента по отношение храненето на меките тъкани, за всяка една оперативна интервенция. Когато си по-минимално инвазивен, това означава по-бързо зарастване на оперативни рани, по-бързо функционално възстановяване и съответно повече доволни пациенти и по-малко осложнения за нас. Това е стандартният разрез, който се използва в практиката. Виждате го, че е доста голям, за да се достигне до фрактурата на петната кост. Ето тук са фрагментчетата на чупените и се поставя в повечето случаи се поставя такъв вид имплант за фиксацията. Доста обемен имплант, а в тази област ние нямаме почти никакво мекотъканно покритие. Имаме под кожа, нямаме мускули, чисто като анатомия, което води съответно и до голям риск от инфекциозни осложнения или дехисценция на раната, т.е. отварянето и променирането на имплантите. Всичко това влошава крайният резултат. Такъв е случаят с 58-годишния Шакир Мехмед. Това е пациент, който постъпва за втори път в нашата клиника. Опериран е преди почти 1 година. Вижда се белега на кожата, който показва големината на оперативния достъп, на оперативния цикатрикс. Пациентът е преминал целия си възстановителен период. Оплакванията му са свързани с така едно забавено срастване, с проблеми около тази масивна метална остеосинтеза. Постъпва за нас, при нас, за да извадим този метал. Всъщност, ние имаме вече рентгенови данни за костно срастване. Просто големия метал се явява фактор, който пречи за нормалното по-нататъчно възстановяване. С планка ли, как му водят, не мога да знам името, но като вървя изнесло известно време, ма заболява така и се получава отток, подува ми се крака, точно на глезина. И зато и решихме да се махне. Сигурно ще е по-добре това, като се махне. И държи по студено така, ма държи крака и тези двата пръста все ми са изтръпнали малките. Пациентът беше освободен от импланта. С новия мини-инвазивен метод подобна оперативна намеса не би се наложила. Нашата техника или изобщо мини-инвазивните техники са свързани с, както казахме, съвсем малки разрези по 1-2 см, използването на различни модели на дистракционни устройства, които осигуряват наместването на коста и съответно фиксирането с винтове. Естествено, това зависи от морфологията на фрактурата, колко винта, в каква посока, изисква щателно предоперативно планиране,
Но като цяло нямаме този разрез, запазваме меките тъкани и раневите осложнения са значително по-малко. В клиниката студентите по медицина се запознават отблизо с новия метод, а един ден тези от тях, които се насочат към ортопедията, може би ще го ползват в своята практика.